I
Thank you.
Thank you.
zagieramy to specjalną czaropą. Zanoszymy rewolucję. Oh,
سر سر مبيا يا إصالي وكدر لا بيشيا صليلا صليلا بيزيد بيشان يومي صموتو كدوم برابا بورا لومدا صليلا صليلا بيزيد بيشان يومي صموتو كدوم Която вечер е готов пременички в Дансинга. Честито рожден ден. Обвинално е, ясно. Знам. Глава. Честито рожден ден. За Санело специално и за нените родители. Кючета, че си на рожден ден. Happy birthday to you. Ти да бъдам първо! Очик за мено. Happy birthday, ни да бъдам първо. Чак, чак. Happy birthday, ни да бъдам първо. Дай, дай, ни да бъдам първо. We are the ones that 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 Chop, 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 chop,
Σε σύντρος ότι γιώσα Γιώσα Значи за бащата една роженичка да. Асанела, Данчо, Шара. За всички спортисти. За всички спортисти. Всеки си има ангажименти в момента, Анчо. Анчо, искам да чуеш поздравите. Ало, смиош. За него е по-специален брат. Братовчет, кръстник. За него е брат, братовчет, кръстник. И свидетелите, кръстника и кръстничката. Свидетелите, Анчо, свидетелите, кръстника и кръстничката. Моля, кръстничките и кръстниците да станат. Кръстничките и кръстниците да станат с един турбо родителите на малката роженичка с търбо турбо кичек. Кръстниците и кръстничката. Чакай. Който ги кръщава Данчо. Който е кръщавал Данчо, ще разберем накрая. Големият Данчо Чичумо. Големият Данчо Чичумо. Да стане, да моля от сърце, да стане само кръстниците да са в тасника. Моля го от сърце да стане само кръстниците да са в тасника. Дай важно и Чичумо. Thank you.
се на ръцата. За неговата дъщеричка. Той, неговата жена и неговата дъщеря. Поздрав за моя братовчет Николай. Да направим поздрав за неговия братовчет Николай. Който поради технически причини, той шлански причини, не присъства. Който му изпрати 800 евро, му благодари да е жив и здрав. Отпусти ме! Продължава музиката напред! Дай! Отпусти ме! Хайде, Анче, отпусти ме! Чеци Николай. От Германия? Аха! Не от нея, виж, виж, виж. Ей, а, аха! Е, кресло. За Николай пак поздрав продължава. Е, чаве бариле, амин пури на вас. Дай музика! Дай музика! Хайде, сме видео. Хайде. Всички лица горе на втори етаж. Кафа не го чуваме.
и бурима. Oh!
Yeah.
И така, продължаваме с поздравите към малката ръженичка, към Данчо, някой да се пробва при тях да се найсто. Ало, може да покане един кичек после? Пивали? Пивали? Поздрав! Ало, извинявам се много, да си че приятели. Yeah.
Ти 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 ти